Jameson Irish Whiskey. Здравейте, вие сте с Profit TV, аз съм Снежина Петрова. Днес се проведе събранието на акционерите на Монбат. За да научим повече подробности, ще разговаряме с председателя на управителния съвет на компанията, господин Атанас Бобоков. Здравейте! Господин Бобоков, да ни разкажете нещо повече за решенията, които се взеха днес. На днешното общо събрание акционерите на Монбат приеха няколко важни решения. Едното е за раздаване на дивиденд по 17 стотинки на акция. Другото решение е за авторизиране на управителния съвет да в следващите две години по свое усмотрение да пристъпи към издаване на облигационен заем при нужда до 20 милиона лева. Друго решение е за обратно изкупуване на акции на Монбат. Общото събрание власти и управителния съвет да прави такова обратно изкупуване, като оповестява целите срока, сумата, която ще бъде вложена съгласно закона. Други решения, които са свързани по-маловажни с промени в устава предвид на търговския закон, промените в търговския закон. И това са общо взето нещата. През настоящата и следващата година планирате да инвестирате 64 милиона лева. Нещо повече за насоките в инвестиционната програма? Ние сме обявили инвестиционната програма. Следваме я с 2008 и 2009 година. Нещо конкретно по направленията, по които основно рециклиране в Сърбия, Румъния и модернизацията в България. Това са основните средства. Там отиват основно парите в модернизация на двата ни завода и в разширение на производството. Кога ще отворят врати заводите в Румъния и в Сърбия? В Сърбия в юли месец, края на юли месец, а пък за Румъния октомври. За първото три месече на тази година обявихте 55 милиона лева приходи от продажби и 10 милиона лева печалба. Какво да очакваме до края на годината? Смятаме да коригираме, ако се налага, разбира се, прогнозата след второто три месече. За сега оставаме на данните, на цифрите, които оповестихме през януари. 31 милиона и половина чиста печалба за групата и продажби от близо 180 милиона лева. В началото на януари обявихте, че личният ви таргет за акциите, които трябва да достигнат като цена, е 40 лева. Какво е положението сега след 100 дни? Ами сега при сплит, който... другото решение беше за сплит, пропуснах, да. Всъщност акционерите получават по още една акция за всяка своя акция. Всъщност при сплит цената пада, да кажем, почти двойно при един такъв сплит като нашия. Така че няма как да стане 40, нали? Но смятам, че предвид на много добрите резултати и перспективи пред Монбат, акционерите и инвеститорите ще отчитат този фактор и акциите наистина ще бъдат доста по-високо от сегашното ниво. Разбира се, сегашното ниво преди сплита. Благодаря ви и успех. Благодаря ви много. Jameson Irish Whiskey.